Този клип е послание, с което се обръщам към майките и бащите в България. Надявам се то да достигне до повече хора, за да може да спасим възможно най-много деца, изпаднали в беда. Скъпи бащи, аз знам колко сте заети. Аз също съм баща и работя. Знам, че сте и много изморени, защото аз също съм изморен. Но повярвайте ми, ако първото нещо, което правите след работа е да си приберете вкъщи и да си дадете телефона на детето, за да може да си починете, вместо да прекарате време с него, то вие рискувате след време да търсите специалист, който ще желаете да помогне на вашето дете. Затова просто ви съветвам да намерите баланс. Българският мъж е силен и можещ и аз вярвам, че вие, като такива, можете. Признавам, че майките в България успяхте да ме убедите, че ние българите сме най-нахранената и чиста нация, която съществува на земята. Защо му даваш телефона на детето? За да мога да сготвя, пера и изчистя. Скъпи майки, спрете! Спрете, защото домакинството, перфектно изчистената къща, вечно топлата гозба ви изпива времето за детето. Просто това перфектно домакинстване може да го правите през ден, а в другото време да не давате телефон на детето, за да може да свършите всичко това, което лично за мен е напълно излишно. А всъщност посланието е следното. Не го приемайте буквално, просто четете между редовете. От известно време наблюдавам, че и при най-малкото забавяне в речта и развитието, родителите вече тичат при специалист, за да проверят какво се случва с тяхното дете. И това ми дава надежда, че наистина ще успеем да помогнем на много деца. Не губете време!